човека, когато сега ще поканя тук, ми се наложи преди няма и месец отново да му връча награда. Затова ще повторя просто каквото казах тогава. Той, добре, не е тя, запълни вакуума, който създават така наречените големи медии. Така наречените големи медии, защото не са толкова големи, колкото трябва да бъдат, колкото очакваме да бъдат, за съжаление. Преди няколко минути Яна подробно прочете какво точно е правил. Затова няма нужда повече да говоря. Лично аз се възхищавам на това, което в продължение на вече година прави Иво Бошков и в България, и в Украйна. Ами, благодаря за тази награда. Това наистина е наистина голямо признание. Аз може да повторя това, което казах преди малко, но ще кажа само, че не знам какво да кажа. Наистина, благодаря ви. Благодаря на хората, които всъщност разпознават някакъв вид липса и всъщност успяват да видят как с много прост, само с желание и с безплатно, абсолютно, могат да покажат, да разобличават, да застават и когато виждат нещо нередно да го изказват. Значи, аз, например, един малък пример, когато министъра на вътрешните работи спомена, че лични данни на протестиращи не са записвани и аз имах запис, на който точно това се виждаше и го публикувах в блога ми. В момента, в който натиснах публикуване, честна дума, малко ми припари под лъжичката, си казах, опа, какво сега все пак направих, нали, тук показвам как министъра лъже, какво ли ще стане и се оплаших, наистина. Но мои приятели ми казаха, няма от какво да се плашиш, има публичност на тези неща и действително се надявам, че с такива малки примери, как всеки един човек може да стане оръжие срещу несправедливостите, е важно и да го осъзнават повече хора и да го правят, защото по този начин ще има по-малко несправедливости. И повече щастие. Благодаря ви.